Брати и сестри, една от най-големите ми загуби на време в живота винаги са били комуникациите ми с жени. Здрасти, брат! И между другото, непременно също дамите да наострят уши. Убеден съм, че не една от вас има същия проблем да инвестира прекалено много време в другия пол без основателна причина. Ще се изумите колко неща за себе си ще научите от този клип. Преди това цъкнете един сабскрайб на канала Чефо, за да може изпростяването с класа да продължи. Не трябва да се забравя към банката, защото само абонамент не е гаранция, че моите клипове ще достигат първи до вас. Така че цъкнете и към банка. Мерси. Та така, сега ще говоря от моя гледна точка. Преследването на жени като цяло е изтощително, консумира цялата ти енергия и много често причината, поради която ти нямаш жени и няма жени около теб, е това, че ти ги преследваш. Просто фокусът ти е там. И имам чувството, че цели вечери съм прекарал в писанки, излизане и комуникация, чиято единствена цел е била да пуснеш еднокия звяр на свобода. Тоест, това общуване не е достигнало до нищо смислено. Това за мен е една от най-трудните битки в живота на всеки мъж. Да можеш да надделееш над природните си инстинкти за продължение на рода и да не пилееш своето семе наляво и надясно без повод. Или ако го правиш, поне да не губиш време в набавянето на конкретния обект. Не знам дали знаете, обаче на мечовете на самураите пише: не ме вади без повод, не ме връщай без чест. Би било страхотно това да го пише и на нашите гащи. И тук отварям темата за походта. За нея като най-голямото разсейване. Тя стои в основата на много тъпи решения. Особено когато мислиш с неправилната глава. Как да я победим ли? Има един много клиширан отговор, но той е в основата на всичко. Любов. Неорална любов. Любов. Обект, който те кара да преосмислиш своите приоритети, ако не можеш сам. Изгледах много клипове по темата и ми направи страхотно впечатление една реч на индийския мъдрец Садхгуру. We have a biology. We cannot put it under the carpet. It's there. We don't see it as wrong, but we see it as the periphery of life. And try to make an attempt to go deeper, but at the same time not to be in denial of it. Not to glorify it or not to be in denial of it is the most important thing. Once you come as a human being, your biology is not the front end of your life. It is one part of your life. This cerebral capability came so that your intelligence becomes the front end of your life. Biology is the front end of a bull. It's okay for him, that's all he knows. Развих непоносимост към жени, които ми губят времето. Вече започнах да ги отлъчвам и да ги разкарвам от живота си. Прекалено много време загубих вече. Затова днес ще говоря за фокуса и за приоритетите, за нещата, които според мен трябва да те интересуват на место цици и задници, извинявайте за езика. И не казвам да не обръщате внимание на тези неща изобщо. Обаче ако часове прекарваш в онлайн свалки, слайпване на тунинги в Инстаграм и прочее, ти никога няма да развиеш своя пълен потенциал. И ви го казвам като човек, който си е загубил наистина много време с това. Не съжалявам, но и малко съжалявам. Кое е нещото, което трябва да направя, за да съм фокусиран и да си постигна това, което ми е отредено? Ако приоритизирате тези 8 неща, ще видите, че вашата увереност ще се изстреля до небето. Но преди това, спонсорът на клипа. VPN-ът, който винаги използвам като защита при моето сърфиране в интернет, се казва Surfshark VPN. Виртуалната лична мрежа VPN те прави абсолютно непроследим в интернет, като сменя твоя IP адрес. Във века на кибератаките си мисля, че е повече от желателно ние да имаме поне елементарна и базисна защита. С VPN даже ти си по-силен от по принцип, можеш да отваряш забранено съдържание на територията на твоята страна. Без Surfshark някои клипове не тръгват, с Surfshark всички клипове тръгват. На второ място, функцията Surfshark Alert е изключително важна. Получаваме известие чрез нея, че нашата персонална информация може да е изтекла. Хората имаме склонността да се логваме в съмнителни сайтове, което определено е едно от опасните неща. Най-често изтичат пароли и съответно най-често се сменят пароли. Трето предимство, избягваш ценовата дискриминация на самолетните компании, които по принцип са абсолютно пословечни със своето желание да сменят цените на пазара на различните
страни. Няма повече да те цакат. Винаги пускай Surfshark, когато ще купуваш самолетен билет, никога, ама никога не знаеш дали няма да спестиш голяма сума пари така. И не на последно място, отключваш супер много ново съдържание в платени платформи като Netflix. Всяка страна си има каталози с отделни различни филми и сериали от тези в другите страни и ти без проблем можеш да влезеш и да разгледаш всичко. Няма нищо скрито за теб и ти по този начин имаш пълната свобода да гледаш това, което ти е кеф. За тези и още защити и улеснения можете да прочетете в линкчето в описанието. С един профил за Surfshark може да ползваш неограничен брой устройства. Не знам колко по-яко от това. Евро и 86 на месец при 2-годишен план, което прави средно 3,50 лева месечно за теб и за цялото ти семейство. Вземи Surfshark VPN с промокод ЧЕФО, даже така ще имаш още 4 безплатни месеца маняк. Ай, зими! Та така обратно към моята малка скромна класацийка. На първо място според мен ти трябва да се обградиш с адекватни хора, с адекватни ценности и адекватни приоритети. Ако приятелите ви водят по два пъти на седмица на дискотека и си комуникирате само за това кой коя е ебал, да ви таковам приятелството. Честно. С моят най-близък кръг от приятели със сигурност говорим много простоти и тъпоти, но цялостно нашата комуникация не се изчерпва само с такива ниски честоти. И поради моя най-близък кръг от приятели, които слава богу не са буклуци, според мен аз живея един достоен живот в моите очи. Правилната среда за вас винаги ще ви дърпа нагоре, по това ще я познаете. И когато общуваш с някого, понякога забравяш да си задаваш най-важния въпрос. Какво ми носи това? Просто ми пълни ежедневието. Ех, че се изплю, бе. Много мраза, това съм го правил винаги. Ще взема парцалче, чакай. Ах ти към шота. Готови сме. Просто ми пълни ежедневието или наистина има смисъл от контакта. На второ място бих поставил нуждата от това ти да решиш за какво си на тази земя. Каква е твоята цел, къде искаш да стигнеш и защо искаш да стигнеш там. Защо? Защо искаш това? Защо? И да се заявиш по някакъв начин. Ако обаче ти си супер окей с идеята ти да си овца, бъди. Аз не съм окей с идеята да съм овца, затова говоря и пропагандирам нещата, които вярвам. И със сигурност някои хора около теб вече те визуализират по някаква форма и си представят ти да станеш нещо конкретно или да направиш нещо конкретно. И ако ти не си наясно със себе си, можеш много лесно да се подхлъзнеш с представата на другите за теб. И за да се върна към самата тема на клипа, всеки път, когато съм насочвал енергията си към цици и задници, извинявам се, всеки път съзнанието ми се е замъглявало и аз самият съм забравял на къде съм тръгнал и коя е моята финална дестинация. До такава степен, че дори съм щял да се отклоня. Славата, сексът и парите, това са инструментите на дявола, с които той иска да те забави от твоята финална дестинация. Ако истинските ти мечти обаче са слава, секс и пари, ти си бетон, никой просто не може и да те бутне. Всичко е наред. На трето място, инвестирай си в името. Лошият имидж може да е нещо, което да ти коства супер много възможности. Трябва да се правят компромиси някой път в името на името ти. Не може да си за всичко, има една много хубава дума, подай газец. Каквото ти кажат да го правиш за пари, без дори да се замислиш. Това краткосрочно сигурно ще ти донесе дивиденти. Дългосрочно обаче ще е още една червена точка за теб и докато се усетиш, хората просто вече ще са спрели да ти вярват и всички да странят от теб. И тук наистина няма колко си известен, абсолютно се случва и на хора с абсолютно нормални професии. Бих препоръчал непременно и произведението на Алеко по този повод, Службогонци. Ими не всичко е служба. Пичове. По-голямата част от хората са такива всичко на всяка цена. Ма няма такова нещо като на всяка цена, бе, брато. Няма смисъл. Брати и сестри, напомням, че ако симпатизирате на това, което правя, има два начина да ме подкрепите. Да промотирате свой продукт или услуга при мен и моите платформи или да станете мой абонат в... Няма го напълно като други, Patreon. Целодневното създаване на клипове коства една нормална работа от 9 до 5 и всяка ваша подкрепа ще е от полза. За колаборации и сътрудничество пишете на cheforoma@gmail.com. Мерси. На четвърто място, приоритизирай си тялото. Това е твоят храм и това е единственото нещо, което ще е с теб до края на живота ти. Не може да ти пука повече за колата, например, отколкото за теб самия, замисли си. На 20 сигурно ще си пушка, животът обаче е маратон. Дай да те видим след 10 години, след 20 години, след 30 години, след 40 години. Няма по-тъжна картинка от увиснали и запуснати млади мъже и жени. И със сигурност решенията, които вземаш сега, ще се отразят на твоето бъдещо аз по-късно в живота ти. Какво ядеш, колко пиеш, колко пушиш. Например, аз се старая винаги да ям хубава храна, защото това го разглеждам като инвестиция в мен самия. На пето място, имай финансов
план. У нас нямаме абсолютно никаква финансова култура. Масово младите мъже инвестират супер много средства в скъпа кола, че даже някой път си я вземат и на лизинг. Защо ли? Ми защото искат да си губят времето с жени. Тотално сбъркани приоритети, повлияни до голяма степен от тази субкултура с пет букви, която започва с буквичката Ч. Едва ли си сещате. Качествена жена няма да дойде при теб заради твоята кола, ще дойде миндил. Сигурно ще дойде някой працал, което предполагам пък не е чак толкова лош житейски опит за твоя пакет, но идеята е друга. Трябва да знаеш чисто финансово къде стоиш и ако имаш възможност да инвестираш средства, така че инфлацията да не ти яде спестяванията, всичко ще е супер. И прави разликата между актив и пасив. Най-просто казано, с пасива се вътриш, с актива имаш приход. Скъпата кола с многото ремонти и прекалено големия разход е всичко друго, но не и актив. Ако я отдаваш под наем и вземаш хубава пара за нея, това е актив, но ти едва ли го правиш. И ходиш с нея до Kaufland. Една страхотна книга по темата е на Стойне Василев, Умни пари. Изключително лесно и простичко са обяснени нещата, така че ти да развиеш елементарна финансова грамотност. Друго супер популярно заглавие по темата е Богат татко, беден татко. Как да подсигурим своя живот за годините напред и не да живеем така, сякаш няма утре. Има едно малцинство у нас, които масово живеят така, все едно няма утре. Всичко, което имаме, се изяжда и изпива и изконсумира тук и сега. И виждате на какъв хал са, казвам го абсолютно безпристрастно и обективно. Помислете и за откриването на спестовен фонд. Аз все още нямам, но моят капитал, който съм го натрупал, със сигурност не съм го профукал в студентски. И има нещо много интересно. Хората, които редовно имат финансови проблеми, винаги ще имат финансови проблеми. Хората, които нямат, трябва да се случи нещо чрезвичайно, за да ги получат. И всичко опира до твоята грамотност по темата. Номер 6. Работа, работа, работа. Заработи този хляб. Защото лева да бъде гореш. В момента, в който дори една жена ти стане център на света, работата ти ще тръгне надолу. Или пък, като чуя фразата, ами убивам време, ти лукви си. Имаш цялото познание на света в телефона си, може просто да влезеш и да разбереш как функционират разни неща. Не, ти скучаеш, ти нямаш работа. Ти убиваш време. Важно е фокусът ти да е в работата, особено при мъжете, защото както едно време ловците са ходили за дивеч, така сега ние пък трябва да ходим за заплата. Може да решава това, което има пари, бе. Щом нямаш пари, какво ще решиш ти? Ти нямаш право да решаваш. А ако имаш работа и знаеш как да капитализираш труда си, може да имаш и жена. Ако не работиш и няма приход, искаш ли да ти кажа дали ще имаш жена до себе си? Май се досети и сам. Номер 7. Нов гардероб. Фокусирай се в нов гардероб. Не е в физически нов гардероб, не да станеш гардероб, а да обърнеш внимание на нещата, които носиш. Дрехите имат свойството да променят възприятието за даден човек. Така или иначе хората ще те съдят където и да отидеш. По-добре да се облечеш правилно, за да изманипулираш тяхното възприятие за теб. И е по-добре всичко да работи в твоя полза. Да се облечеш съобразено според повода, логично коства време и усилия. Да си съчетаеш цветовете също. И не ти казвам да си снобар и да обръщаш внимание само на марките. Ти можеш да се облечеш грозно и за 10 палки. Тук не става дума за марки, става дума за съчетание. Ето това е нещо, на което хората просто не обръщат внимание. Просто можете да се разходите по центъра на който и да е град. Аз, например, винаги се старая да имам някаква идентичност с нещата, които нося. Тоест, тези неща аз да си ги почувствам като мои и да ми се струват различни в моите очи. Номер 8. Нови хобита. За това време, в което съм профукал в безсмислени контакти, това се отнася и за вас, жени, съм можел да науча поне 4 езика. Твоите умения със сигурност те правят по-скъп. Не знаеш в този живот кога какво ти трябва. А ако нямаш някакви страсти и интереси в живота, ти рискуваш да си много бейсик. А от това по-скучно няма. Всяка жена предпочита да е с по-добър атлет, човек с повече умения, с повече способности и дори да е само едно нещо, което харесваш, направи така да си зверски добър в него. Така че, пичове, спрете да търсите цици и задници. Извинявам се. Най-хубавите неща в живота са отвъд тези разсейки. Само обаче, за да ги видиш, трябва първо да препрограмираш мозъка си, което е един нелек процес. Казвал съм го и друг път, припомням ви, спрял съм да следвам тунинги в Инстаграм. Това нищо не ми носи. Нищо. Това обаче е една малка стъпка и абсолютно недостатъчна. Ако този клип ви е харесал, цъкнете един лайк на видеото, за да може алгоритъма на YouTube да го качи нагоре. Последвайте ме и в Инстаграм на stefan.popov.chefo, за да може да сте наясно с
с моите борби и битовизми в живота ми, а ето тук можете да гледате моите предишни видеа. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия.